Какво става, хора? Аз съм ТурбоБГ и днес съм ви приготвил TikTok. Искам да ви кажа, че доста съжалявам, че не съм качил наскоро видеа, затова съм се ремонтирал. И днес ще правя видео на смешни кучета и котки, такива неща. Ще трябва да пия вода и не трябва да изплюя водата от устата си. Да видим дали ще успеем. И нека да продължаваме напред с клипа. Така, хора. Вземем си водата. На кого е нужна тази карантина? Искам аз за Витоша да замина. На кого е нужно да бъдем вкъщи? Щом не може в парка, ми дайте суджуци. Значи, това куче е наистина правилно. Как са го направили, не знам. Но ще ви помоля само едно нещо. Да се абонирате за канала още сега, ако искате да има още такива поредици. Щупете тежко лайк бутона, коментирайте какво да пиете в следващото видео. Абонирайте се и нека се опитаме да стигнем до 15 абоната. Защото сега имаме 9. Нека да това YouTube семейство да стане голямо и доста голямо. И да ме подкрепите също това. Сега да продължаваме напред с клипа. Така, в това видео сега ще ни казват някакви факти за нашите котки. Котката ви, които може би не знаете. Когато котката ви мига към вас, това е нейният начин да ви каже, че ви обича. Така че не се срамувайте, мигнете и вие. Котките се поздравяват, когато докоснат носовете си. Най-добрият начин да се представите на котка е да я оставите да докосне върха на пръста ви с носа си. Котките нямат ключици, което означава, че могат да се поберат през всеки отвор с размера на главата им. Ако сте алергични към котки, вие не сте алергични към козината им. Всъщност сте алергични към тяхната слюнка. А сега се абонирайте за още видеа. Факти за котки. Мисля, че съм алергичен към котки, но не и към кучета. Както и да е, друго видео търсим. Котката ви, които може би не... Така ето ни отново, пак ще пием вода. Аз ще изпия тази вода директно цяло. Така, тези клипове изобщо не бяха горе-долу смешни, но ще търсим нещо друго. Да продължаваме напред с клипа. Oh yes, baby.
Ако някой от тези видеа ви харесват, щупете тежко лайк бутона и ако вие искате, може да реагирате с мен и да напишете долу в коментарите, ето тук някъде, да кажете дали сте се смяли като мене и дали горе-долу сте успяли. Да продължаваме напред с клипа, нека да не ви бавим. Тук вече няма да пием вода, защото гледаме, че нещо ще рисува. Among Us. Така. Това е много гадно. Това е много гадно, да. Добре. Искате ли да видите втората част? Аре да я потърсим. За жалост не я намерих, но... Не знам, не я намерих. Да продължаваме напред с клипа. Майнкрафт с много... Той ли ти? Искате ли да го тестваме? Ами хора, аз мисля това да бъде от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Лайк, subscribe, комент. Това беше от мен. Аз бях TurboBG. Надявам се да ви е харесало. Бай-бай. И до нови срещи. Аре бе, косити бе.